Здравейте, това е Hotspot, ние сме в Playground, как се казва там чета? Ми казва се Николай Иванков от Видин. Аз съм Ицу от Видин. Добре, коя песен си избрахте? На AVC Levels. И кога ще поздравиш нея? Мисля, ще поздравим цял Видин и са квартиранците от квартирата. Добре, ти? Ами аз също от всички приятели от Видин, моята майка и баща, всички познати и също са квартирантите, защото ние сме и двамата сме са квартиранти. Колко сте всичките са квартиранти? Четирима сме. Яко ли е? Много. Другите двама предполагам са момичета, или? Да. Така е. Истина? Да. Много яко, какво става? Гаджета ли са? Супер е, те вършат работата, ни е малко лежерно и така. Но... Имате ли гаджета, или? Ми, аз не имам, той има. Аз имам. Но от тия двете момичета, или? Не, друга. Имаш друго гадже и две са квартирантки? Да. Е, това е човек.